20 детски площадки в Русе ще бъдат ремонтирани до края на годината. За това са заделени 300 000 лева. За съжаление, в предните години общината не е обърнала никакво внимание, че до края на тази година всички детски площадки трябваше да бъдат въведени според европейските изисквания. За първи път в бюджета са отделени средства тази година, въпреки че знаете какъв е той. 300 000 лева за ремонтиране на 20 площадки, като сме имали предвид принципа поне във всеки квартал да бъде отремонтирана една детска площадка. Надявам се следващата година наистина да имаме възможност да увеличим средствата и по този начин да увеличим броя на детските площадки, които ще бъдат отремонтирани и въведени според изискванията. Ресорният заместник кмет обясни още, че с наличните средства общината прави каквото може, поне да обезопаси изпочупените площадки, докато дойде и техния ред за ремонт. Включително мога да кажа последния сигнал, примерно, който ни беше подарен. Това е за детската площадка на Хан Крум. Установихме, че тя е включена в 20-те, които ще бъдат ремонтирани. Затова на първо време само я обезопасихме, докато значи вече сме на финална фаза за започване на строително-монтажните работи. Нови площадки пък се изграждат само по проекти за облагородяване на градската среда.